Здравейте, здравейте, ало, ало, пилета ще има. Така, в този студен априлски ден вече, предполагам, че много хора ще си вземат да се направят една хубава пилешка супа. Топлата пилешка супа, разбира се, е класика, когато е студено. Хората, които ме следват, няма да чакам да се събирате, после ще гледате. Хората, които ме следват, знаят, аз имам много видеа, пуснати директно от Kaufland и показващи едни такива магнетични пилета. Даже един служител от Kaufland ми беше пуснал някаква жалба за това, че разопаковам пилета и лепвам магнит. В момента съм взела едно пиле, аз не ям месо, знаете, но пък моите животни, моите котки ядат. Затова съм го взела това пиле вчера. Лудогорско пиле. И нямах на идея, че отново ще пускам лайв на тема пилета. Предполагам, че много от хората, които ме следват, вече знаят за тях, колко са магнетични, но има все още хора, които не знаят какво има в пилето. Затова много набързо, понеже трябва да го сготвя това пиле за моите котенца, ще ви покажа отново. Ето, това е калинката, която обикновено ползвам. Тя е с магнит. И ще ви покажа калинката, как се залепва и как седи изправена. Така, това е един поднос, който е метален. Малко ми е трудно да покажа. Ето. Калинката. Калинката се седи е залепнала. Сега ще ви покажа отново и как седи залепнала калинката за ето това пиле. Ето. Дано се вижда. Ето така ще обърна. Вижда се. Може сами да си пробвате и да си носите по едно магнитче и като пазарувате, стига да не ви направят проблем същия такъв, както ми бяха направили на мен, че показвам на живо какви пилета продават. Сега ще ви прочета и етикета. Не знаех, че ще стигна до лайф. Аз просто се сетих за магнитчето преди да озонирам. Нищо, че е за животни. Аз озонирам абсолютно всичко. И сетих се и ако знаех, че ще стигна до лайф, нямаше да го късвам така, за да се вижда добре. Ще се опитам да го наглася и да ви го прочета. Ето тук между другото се вижда килограм 744, 13,93. Българско е пилето. И ето тук горе се вижда производител Пилко ЕОД Разград, индустриална зона, прясно пиле, изкормено без вътрешности, клас А. Какво ли ще е клас Б, не знам. Температура на съхранение. Така, много важно нещо. Без хормони при хранене и отглеждане. Без добавена вода и други добавки. Метод на съхранение. Така.
консумация след термична обработка. И ето тук има БГ. Първата цифра. Ще ви покажа. Ето тук. БГ. Първата цифра е 1. Това означава ето това. Пилета отглеждане без клетки. Това означава първата цифра 1. И след това вече има други кодове, които в момента не ги знам, за да ги извадя. Аз гледах за яйцата по принцип. Но това означава BG1. Това е клас 1. Което е добре. Пилета отглеждане без клетки. Еми добре, ама не е добре хич. Въобще не е добре. Магнитчето си се лепи и се седи на него. Аз ще го озонирам. Помня преди първия ми лайф 20-та година и след това продължиха вече лайфовете ми по магазините, но 20-та година беше озониране 2 часа и въпреки това пак се лепеше от време на време. Така че имайте го в предвид и разбира се, волята си е ваша да решите дали да се храните с тия неща или какво изобщо да се храните. Аз само ви показвам, че това пиле е магнетично и калинката се лепи на него. Благодаря ви. Споделяйте и казвайте на вашите близки и познати, за да имат в предвид как да обработват пилета, ако толкова много им се яде. А как ли се обработват навънка сега? Замислих се. Онова, което се яде навън като храна. Там вече не знам. Но трябва наистина да споделяте всяка информация, която е ценна за вас и полезна. Трябва да я споделяте на хора, които уважавате, които обичате, за да може и те да вземат мерки превантивно. Хубав ден ви желая!